Взимам ви с мен, за да нарисуваме заедно потопената църква Свети Иван Рилски на язовир Жребчево. Ще ви разказвам малко за нея, тук-там, където мога между рисуването. Докато рисувам, ще ви разказвам и интересни факти за самата църква. Като тя е символ на изгубеното село Запълня и напомня за драматични събития от близкото минало. Църквата е построена 1895 година и през 1965 година при изграждането на язовир Жребчево село Запълня е потопено въпреки протестите на местните жители. Тук виждате материалите, с които ще рисувам. Ще рисувам с акварел. Подготвям си вода, за да разводня буйчките и основата ще създам с графит. Любимата ми част от рисуването, тъй като е изключително успокояваща. Не е любимата, цялото рисуване ми е супер любимо, но детайлите, елементите, които излизат в главата ми по рисуване на снимка. След като положа графита, ще използвам акварелни бои. Какво друго мога да ви разкажа за църквата? Тя всъщност е единствената постройка, която остава над водата или частично потопена, в зависимост от нивото на язовира през различните сезони. След десетилетия забрава, през август 2019 година, след 50 годишно прекъсване, в църквата е отслужена божествена света литургия, която привлича стотици хора. Поради промените в нивата на язовира, църквата периодично се потапя и изчезва. Понякога е изцяло над сушата, както беше и миналата година, а в години с високи валежи водата стига и до покрива и дори я покрива. Мястото е изключително красиво, особено по изгрев и залез, когато отраженията във водата създават мистична и красива атмосфера. Тя е място, което носи едновременно тъга по миналото и спокойствие, предлагайки невероятна гледка към язовир Жребчево. Интересно е, че съм виждала да се празнуват кръщенета и сватби на нея, тъй като аз съм от този край. Споделям ви още нещо, а именно, че моят прадядо е живял в този район преди да изселят жителите му и винаги е разказвал с тъга и сантимент за това място. Все още правя основата с графита. Този графит не е акварелен, а базов, тъй като ще положа вода в последствие и ако беше акварелен, ще да се размие. Ето дойде моментът и за изчистването на горния слой на графита с хлебна гумичка. Размочкваме добре, за да може лесно да се търкаля по листа. Много приятна работа. Готови сме. Хайде да си разпределя и боичките. Ще използвам сиво, тъмно-зелено, малко черно. Листа го разделям на две с хартиеното тиксо, тъй като там ще ми е хоризонтът, от който ще започна в последствие небето. Намокрям достатъчно, не твърде много и твърде малко. И след като равномерно съм намокрила листа, идва време с няколко проби да сложа основата на моята
вода, язовирна вода. Слагам както по наситени слоеве, така и по-бледо на места. Не наслагвам боята, за да има контраст. Малко зелено в основата. Интересно е да разкажа, че тъй като я видях на живо, водата беше скоро предошла и още се виждаше свежата зелена трева под водата. Преливането си беше много интересно, тъй като отдолу има тревичка, а водата току-що беше я заляла навсякъде. С салфетка си почиствам църквата, тъй като се усетих, че там ще залагам друг цвят, но никога не е късно. Няма лошо рисуване, няма грешен ход, когато рисуваме. Важно е да изпитваме удоволствие и радост от процеса. Сега със суха четка потушавам на места, за да направя детайли по-светли и по-контрастни на зелената, на сиво-зелената основа за водата. Време е да започна да рисувам и вълни. Рисувам вълнички с много лек зелен оттенък, като следвам леката форма плавна, която вземе водата. Натрупвам с леко сиво, леко зелено. Така добавям сянка на вълничките.
И разбира се, бяло за отражението на светлината, контраста на светлината. Махам хартиеното тиксо. Оформям си планините. И започвам от тъмно към светло. Колкото по-далеч в хоризонта са нашите планини, толкова по-бледи стават.
И до тук свършва първа част на нашето видео, в която нарисувахме водата на язовира и планините на хоризонта. В следващата част ще нарисуваме небето и самата църква. Харесайте, споделете и последвайте канала ми. До нови срещи!